Напрежението е голямо. Това е втори епизод. CS. Но тук играем Deathmatch. И отбелязвам първия. Това е супер напрегнат момент. Deathmatch, дами и господа. 1-0 съм. Добре, няма значение. Къде сте, мишки? Мишки, опа. Яш. Вземате. Вземи си с гранатка, бе, момченце. Шегувам се. Ето къде ги пуска. Бел. Чакай, че така като са отдалече не мога да ги разпозная кой какъв е. Yeah, baby, breathe. 3 от 2, добре. Ето как ми го взе. Сигурно. Дори бе, падай да, бе. Ето как ми кътна. Ти навчик тук. Това винаги сте тук. Малко ми лапва и затова по-трудно ги цела. Йо, колко кръв. Откъде бе? Как не ми дава, бе? Омага. Умри, бе, пака. Майка ти, бе. Съжалявам за псуването, но... Вземи. Абе, то откъде идва? Къде мязаш моята база, бе, момче? Вземи го. Нека се казва. Добре. Ще се заложа в тяхната. Това не става да се кача. Що не става? Абе то... То не качи горе ли, бе? Бе. Още един долу. Добре. Тия какви са? Нашите ли са? Да, от нашите са. Ой. What the fuck? Ти откъде се взимам, бе? Добре, бе, добре. Ще направя още малко. Как не може да го взема това бъл? Стай, не скачам горе.
Дайте малко хиве. Нека стигна до 10. Но паднах бе. 8 срамота вземи. Те са горе, бе. Окей. Мри, бе! Абе, пати, лъчето. Охо, то за мен. Ще го запомня. Ще изчакам един с телепорт. Бати, нищо не виждам в тази инвестиция. Бати. Много бягат те, момчета. Няма патрони. Нож. Батите пък. Това отново. Yes. И това беше втория епизод. Довиждане до следващия път.